Слава на Бога! Да бъде благословен нашият жив Господ, братя и сестри. Благодарим на Бога. Наистина тази сутрин започвам нашето богослужение с особена радост. Защото през тази изминала седмица вече си имаме нов член в нашето семейство. Господ ни подари момиченце. Благодарим на Бога. Славата е на Господа. Благодаря на всички вас за молитвите ви, за духовната подкрепа. Наистина благодаря на Бога, че всичко мина по естествен път, по най-добрият начин за съпругата Миналито и за бебенцето. Много добре се чувстват, специални поздрави ви изпраща Налито и тя също ви благодаря от сърце за молитвите. Така че в най-скоро време вече ще започнем да посещаваме църквата заедно с новия член на нашето семейство. Да благодарим на Бога. Казва се Сарая. Сарая я кръстихме, защото всички се обръщаме към нея. Принцесата, знаете, че аз имам 3 момчета. И сега тя, четвъртата, е момиченце. И затова всички се обръщаме към нея като към принцеса. И аз се сетих, че този Божий мъж, Авраам, наричаше своята съпруга принцесо моя, Сарая. На еврит означава принцесо моя. Така че вярвам, че малката Сарая наистина ще бъде принцеса за нас, принцеса за Божия дом, за Божието дело. Бог да благослови да бъде мощен служител за царството на Бога. Слава да бъде на Господа. Бъдете благословени, брати и сестри. А сега нека да отдадем цялата слава на този, който заслужава нашия цар и спасител Исус Христос. Слава да бъде на името му. Боже, наистина ние ти благодарим за това, че ти чуваш молитвите ни. Ти слушаш молитвите ни, Господи. Ти си живият Бог. Ти си праведният Бог. И ние ти благодарим за това, че ти се грижиш по чуден начин за нас, Татко. Благословено да бъде името ти. Благодарни сме ти, Татко. Да, и тази сутрин с особена благодарност в сърцето си заставам пред Твоя престол, пред Твоя трон, за това, че Ти благослови живота ми с момиченци, Господи. О, Боже, да служи на Тебе, Господи, да възхвалява името Ти, Боже, да иска да бъде мощна служителка за царството на живият Бог. Моля ти, благослови тази сутрин народът си, благослови църквата си, Исус. О, моите брати и сестри са тук, за да ти се поклонят, за да издигат името ти, за да те възхваляват, царю мой, господарю мой. Приемай славата тази вечер, тази сутрин. Славата е за Тебе, Господи. Цялата слава е за Тебе тази сутрин. Нашият жив Бог, нашият мощен Бог, нашият Бог, който чува молитвите ни, нашият Бог, който ни избавя от всяка една беда, от всяка една трудност, от всяко едно изпитание и благославяш душите ни и изцеляваш телата ни. Слава да бъде на името ти. И тази сутрин, Боже, отвори очите ни, на сърцата ни, за да видим славата ти, за да видим милостта ти, за да видим любовта ти. За да видим това прекрасно царство, което ти си приготвил за нас. Отче, в името на Исус. Алелуя. Амин. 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 Алелуя. Алелуя! Алелуя! Слава на живия Бог! Слава на живия Бог! Алелуя! Господи, ти отвори в мен очите на моето сърце, за да те видя. Аз искам да те видя. Нека да го кажем тази сутрин. Господи, ти отвори очите на моето сърце, за да те видя. Искаме, Господи, искам да те видя. Господи, Господи, ти отвори в мен очите на моето сърце, за да те видя.
Аз искам да те видя, да видя те превъзвишен. Сияеш в своята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят си, свят си, свят си, да видя те превъзвишен. Сияеш в своята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят си, свят си, свят си. Свят си, свят си, свят си, свят си, свят си, свят си, аз искам да те видя. Господи, ти отвори в мен очите на моето сърце, за да те видя. Аз искам да те видя. Господи, Господи, ти отвори в мен очите на моето сърце, за да те видя. Да видя те, аз искам да те видя. Да видя те превъзвишен. Сияеш в своята слава, изливаш сила и любов. Свят си, свят си, свят си, да видя те превъзвишен. Сияеш в своята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят си, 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 аз искам да те видя. Алелуя! Алелуя! Свят си, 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 аз искам да те видя. И тази сутрин, свят си, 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 аз искам да те видя. Свят си, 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 аз искам да те видя. Да видя те превъзвишен. Сияеш в своята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят си, свят си, свят си, да видя те превъзвишен. Сияеш в своята слава, изливаш сила и любов, и пеем свят си, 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 аз искам да те видя. Алелуя! Брати и сестри, искаме ли да видим Господа? О, Църква Христова, искаш ли да виждаш Господа? О, нека Бог да ви благослови. Наистина, Бог е благоволил в нас, брати и сестри, да виждаме, да гледаме Неговата слава. О, да виждаме и да гледаме Неговата милост, любов. Да, и тази сутрин ние можем да видим Господа с духовните очи на нашите сърца. Халелуя! Ела тази сутрин, братко и сестра, за да се поклоним на Царя на царете и Господа на господарите. Алелуя! Ела, за да се поклониш днес. Ела, да принесеш сърцето си. Ела, ела, точно какъвто си днес. Ела, ела и се поклониш.
ела, да принесеш сърцето си. Ела, ела, точно какъвто си днес. Ела, ела и се поклони пред Ела. Всеки ще ти се поклони, ти си Бог. Всеки ще те изпълнява. Най-великото богатство си за всички избраните. Всеки ще ти се поклони, ти си Бог. Всеки ще те изпълнява. Най-великото богатство си за всички избраните. Ела, за да се поклониш на най-великият. Ела, да принесеш сърце на царя на царете. Ела, точно какъвто си днес. Ела, ела и се поклони пред Ела. Всеки ще ти се поклони, ти си Бог. Всеки ще те изпълнява. Най-великото богатство си за всички избраните. Всеки ще ти се поклони, ти си Бог. Всеки ще те изпълнява. Най-великото богатство си за всички избраните. Всеки ще ти се поклони, ти си Бог. Всеки ще те изпълнява. Най-великото богатство си за всички избраните. Алелуя! О, нека всеки в град Чирпан да изповяда, че Исус Христос е Бог. Нека всеки един в град Чирпан да преклони сърцето си и да приеме Господ Исус Христос за свой личен Спасител и Господ. Амен! Алелуя! Да, Боже! Да, Господи, ние вярваме и знаем, че това е и Твоето желание. Всеки да дойде на покаяние, Господи. И ние те молим за град Чирпан. О, съживи този град. В това последно и усилно време. О, излей дух на покаяние върху всяка една душа в този град, Господи. И нека всеки един в град Чирпан да извика към Господи и да бъде спасен. Алелуя. Амин. Амин. И имаме нужда от Тебе, Господи. Човек Боже не може без Твоята подкрепа. Не може без Твоята милост. Не може без Твоята любов, Господи. Като че ли всеки един миг в живота толкова много се нуждаем от Тебе, Исус. Халелуя, небесата Месия. Църквата се нуждае от Тебе, Господи. Нуждаем се от Тебе, Боже. И толкова много Ти благодарим за това, че Ти не си ни оставил. И Ти никога не ни оставиш сами, Боже. Но Ти имаш грижата към всеки един от нас. Халелуя. Исус, имам нужда от Тебе, от Твоята любов истинска. Завлеки ме покоя на Царя, привлечи
сега. Нека върху моите рамене чувства твоите ръце, да усетя аромата ти, да видя твоето лице. Отведи ме, Господи, елай ме вземи. Обичам те повече от живота. Душата ми стене за те, духът ми жадува за те. Единствено си за мен, Исус, обичам те. Нека върху моите рамене чувства твоите ръце, да усетя аромата ти, да видя твоето лице. Отведи ме, Господи, елай ме вземи. Исус, обичам те повече от живота. Нека върху моите рамене чувства твоите ръце, да усетя аромата ти, да видя твоето лице. Отведи ме, Господи, елай ме вземи. Обичам те повече от живота. Обичам те, Исус, обичам те повече от живота. Алелуя! О, помогни ни, Боже, да те обичаме повече от живота. Помогни на църквата си тази сутрин да те обичаме повече от живота си, Господи. Помогни ни, Господи, да те обичаме повече от живота. Ти бъди всичко за нас, Боже. Ти бъди центърът в живота ни. Ти бъди единственият смисъл за нас в живота. Ти бъди всичко за нас в живота ни, Господи. Молим те тази сутрин. Помогни ни да те обичаме повече. Повече от живота, Исус. Ора Масия. Ора Машера Масонка. О, Халабахера Масая. Да обичаме живия Бог повече от живота. О, нека това да бъде реалност в живота ти, Боже. Не само фрази, не само думи, които да излизат от устите ни, но Боже, реалност за всеки един от нас. Да те обичаме повече от живота си. Помогни ни, Господи. Халелуя. Идвам пак при Тебе аз, търся Твоето лице. Искам да Те видя, Боже, Господи,
живей в мен. Сни сърцето ми, Исус, желая да съм аз. Стой моя ръка, изпълняй ме ти. Идвам пак при тебе аз, търся твоето лице. Искам да те видя, Боже, Господи, живей в мен. Спи сърцето ми, Исус, желая да съм аз. Стой твоя ръка, изпълняй ме ти. Желая да те чувствам аз, дълбоко в твоето сърце, да те докосна с лице. Господи Христе, оживей в мен, Исус, като Бог приятел цар, изпълни живота ми с твоите благослови. Идвам пак при тебе аз, търся твоето лице. Искам да те видя, Боже, Господи, живей в мен. Спи сърцето ми, Исус, желая да съм аз. Стой моя ръка, изпълняй ме ти. Желая да те чувствам аз, дълбоко в твоето сърце, да те докосна с лице. Господи Христе, оживей в мен, Исус, като Бог приятел цар, изпълни живота ми с твоите благости. Желая да те чувствам аз, дълбоко в твоето сърце, да те докосна с лице. Господи Христе, оживей в мен, Исус, като Бог приятел цар, изпълни живота ми с твоите благости. Вижда се за мене ти, ще те хваля винаги, защото ти си верен, Боже, в моя живот. Надежда си за мене ти, ще те хваля винаги, защото ти си верен, Боже, в моя живот. Желая да те чувствам аз, дълбоко в твоето сърце, да те докосна с ръце. Господи Христе, оживей в мен, Исус, като Бог приятел цар, изпълни живота ми с твоите благости. Желая да те чувствам аз, дълбоко в твоето сърце, да те докосна с ръце. Господи Христе, оживей в мен, Исус, като Бог приятел цар, изпълни живота ми с твоите благости. Алелуя! Църква Христова, нека Бог да изпълни живота ми с Неговите благости. Нека всеки един ден Христос да оживява в сърцата. О, нека дните ви да бъдат изпълнени с това да се докосвате до живия, да се докосвате до Бога. О, кой е като Тебе, Исус? Няма подобен на нашия Господ. Няма подобен на нашия Бог. О, благодарим
и Ти, Господи. Ако тази сутрин ние можем да викаме към Тебе, ако тази сутрин ние имаме привилегията да викаме към Тебе, това е благодарение на Твоята милост и любов, Боже. Това е благодарение на това, че Ти даде за нас живота си, Боже. Халелуя! Халелуя! Няма подобен на нашия Господ. Няма подобен на нашия Бог. Халелуя! Цялата слава е за Тебе. Кой като Тебе, Исусе, Ти даде за нас своя живот. Кой като Тебе, Исусе, Ти даде за нас своя живот. Кой като Тебе, Исусе, Ти даде за нас своя живот. кой като Тебе, Исусе, Ти даде за нас своя живот. Ти имаш власт над всички народи, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Ти имаш власт над всички народи, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Кой като Тебе, Исусе, Ти даде за нас своя живот. Кой като Тебе, Исусе, Ти даде за нас своя живот. Ти имаш власт над всички народи, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Ти имаш власт над всички народи, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Ти имаш власт над цяла България, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Ти имаш власт над цяла България, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Да, Боже, наистина, Ти имаш силата. Цялата сила е в Тебе, Господи. Да, може би в момента временно някои да притежават ограничена власт и сила, но истинската сила, цялата мощ, цялата сила е в нашия жив Бог. Алелуя! Ти имаш власт над всички народи, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Ти имаш власт над цяла България, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Ти имаш власт над всички народи, Господи. Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Ти имаш власт над цяла България,
Господи, Ти имаш силата над високите крепости, Исусе. Амин. Исус Христос има власт над България, брат. Исус Христос има власт над България. Слава да бъде на Неговото име. Той държи наистина властта и над нашата мила страна. Така че не бива да се отчаиваме, няма да се обезсърчаваме. Понякога може да виждаме отчаиващи ситуации, отчаиващи обстоятелства. Но нека да не забравяме, че цялата власт е в ръката на нашия Господ Исус Христос. Амин. И ние вярваме, брати и сестри, че нашият Бог също има милост за България. И Той е този, който ще смирява и нашите управници. Ще им дава любов и милост към народа. И наистина вярваме, че ще дойдат и идват добри дни за България. Амин. Защото нашият Бог е добрият Бог и нашият Бог е милостивият Бог. И нека наистина Бог да направи така, че българският народ и България отново всички да обърнем сърцата си към Господа. Това е най-голямата ни грешка. Това е най-голямата ни слабост като народ. Че като че ли сме обърнали гръб на истинския Бог и на живия Бог. Но аз вярвам, че Бог ще промени това. И отново българският народ ще извика към Господа Исуса Христа. И ще бъдем избавени, ще бъдем помилвани и ще бъдем благословени. Амин. Бог да ви благослови, брати и сестри. Благодаря на Бога за тази прекрасна сутрин. Благодаря на Бога за това, че се покланяхме пред нашият жив Господ и Спасител. И Той ни приема, брати и сестри. И тази сутрин Той приема жертвата на хвала, жертвата на благодарност. Нашият Бог се удоволства в това, когато Му благодарим, когато Го хвалим, когато издигаме Неговото име. И тази сутрин, както винаги, цялата слава е за нашия велик Бог. Амин! Бог да ви благослови, скъпи брати и сестри. Скъпи души, темата на нашите разсъждения върху Словото Божие тази сутрин е 5 неща, които пречат на молитвите ни. Бих желал с Божията помощ да говорим за това тази сутрин. За тези 5 неща, които пречат на нашите молитви в нашето ежедневие. Много християни живеят с този въпрос, с тази дилема. Защо, Господи? Защо, като че ли не получавам отговора на молитвите си? Защо се забавя отговора на молитвата ми? Защо, Господи, нямам проспериращи молитви в моя християнски живот? И с Божията помощ ще се опитаме да разгледаме тези 5 причини, поради които не получаваме отговор на молитвите си или поради които се забавя отговорът на нашите молитви. Готови ли сме да ги чуем? Нека Бог да ви благослови. И във връзка с тази тема ще ви помоля да отворим Библиите си тази сутрин на книгата Данаил от Стария Завет, 10 глава. И ще прочета като за начало първите 9 стиха. Книгата Данаил, 10 глава, първите 9 стиха. В 3-та година на персийския цар Кир едно нещо се откри на Данаил, който бе наречен Валтасар. Това нещо беше истинно и означаваше големи бедствия. И той разбра и проумя видението.
В онова време аз, Данаил, жалеех цели 3 седмици. Вкусен хляб не ядях. Месо и вино не влизаше в устата ми. И нито веднъж не се помазах, докато не се навършиха цели 3 седмици. На 24-тия ден от първият месец, докато бях при брега на голямата река, която е Тигър, като повдигнах очите си, видях един човек, облечен в ленени дрехи, чието кръст беше опасан с чисто офаско злато. Тялото му беше като хрисолит, лицето му като изгледа на светкавица, очите му като огнени светела, мишците и краката му бяха нагрет като лъскава мед и гласът на думите му като глас на многоброен народ. Само аз, Данаил, видях видението, а мъжете, които бяха с мене, не го видяха. Но ги нападна голям трепет и те побегнаха да се скрият. И така аз останах сам да видя това голямо видение, от което не остана сила в мене, защото енергията ми се обърна в тлеене и останах безсилен. Чух обаче гласа на думите му и като слушах гласа на думите му, аз паднах на лицето си в несвяст, с лицето си към земята. Брати и сестри, нека да се помолим преди да продължим напред със Словото Божие. Господи, ние ти благодарим за Твоето Слово и те моля, Господи, тази сутрин, помогни ни да разберем кои са тези 5 неща, които ни пречат да не чуваш понякога молитвите ни и ни помогни да се поправим, Боже. И от този ден нататък, Господи, ние да имаме молитви, които ти чуваш и молитви, на които отговаряш в името на Исус. Отче, ти благодарим. Амин. Брати и сестри, трябва да признаем това, че като че ли нашият живот е изпълнен с много неща, които ние правим в излишък. И то неща, с които не винаги бихме могли или можем да се гордеем. Какво имам в предвид? Понякога ние ядем твърде много. Познато ли е това? Казвам, оле, как се нахрани. Хубавичко така. Признаваме се. И много често това го правим в излишък в нашето ежедневие. Но само това е. Има хора, които обичат да харчат по много. Нали? Просто много често не могат да задържат парите в джоба си, особено ако имат в повечето, и обичат и харчат по много. И това като че ли също е в повече, в излишък, в техният живот. Ами какво да говорим за тези, които обичат да говорят много? Има хора, които просто не можете да им затворите устата. Постоянно, ден и нощ, те говорят. И няма контрол, като че ли на устите им. Ами, какво да говорим за тревожността? Понякога не се ли тревожим твърде много в нашия живот? Обаче интересното е това сега, брати и сестри, чуйте ме, че като че ли почти никога не мога да чуя и не съм чул някого, който да каже: о, днеска се молих твърде много. Като че ли молитвата, за съжаление, не е много в нашето ежедневие. Всичко друго, да, можем да видим, че понякога той е в изобилие в нашия живот. Както казах, в повече, в излишък дори, ненужно. Но за молитвата много малко хора могат да се похвалят с това, че в своето си ежедневие те се молят твърде много. Освен в моменти, в които може би преминаваме в
през сериозни ситуации, обстоятелства. И тогава сме активизирани, мобилизирани. И тогава, само тогава, като че започваме да се молим, когато имаме особени нужди. Но всъщност, какво представлява молитвата? Какво е значението на молитвата? Братя и сестри, молитвата, най-простичко казано, това е общуване. Това е общение или разговор с Бога. Или молитвата е начин, чрез който сърцата ни се свързват с сърцето на Бога. По време на молитва се случват две неща. По време на молитва, братя и сестри, ние чуваме и биваме чути. Или слушаме и биваме послушани. В Филипяни, 4 глава, 6 и 7 стих, апостол Павел ни насърчава да изказваме нашите нужди и нашите желания на нашия Бог. И апостол Павел пише там така: не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо, с молитва и молба, изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никой ум не може да схвани, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христа Исуса. Апостолът не насърчава чрез молитва да изказваме нуждите си, желанията си на Бога. Но само това ли е молитвата, брати и сестри? Не. Молитвата не е само това. Да говорим на Бога за нашите нужди, за нашите желания и да искаме отговор за тях. Но също така, в молитвата става дума и за слушане. Както казва нашият Господ Исус Христос в Евангелието на Йоанна, 10 глава, 27 стих. И чуйте, Исус там казва: моите овце слушат гласа ми. И аз ги познавам. И те ме следват. Или, както казахме до сега, брати и сестри, молитвата е какво? Слушане и да бъдем послушани. Или казваме: Господи, ето моите желания, ето моите нужди. И след това ние какво трябва да направим? Да преклоним ухото си и да слушаме и Божият глас. И да чуваме и да слушаме за Божиите неща. Истината е, брати и сестри, че не винаги ние получаваме отговор на нашите молитви. И когато не получим отговора на молитвите си, тогава като че ли сме обезкуражени. Тогава се отчаиваме. Но горчивата истина е тази, брати и сестри, че ние много пъти правим неща, с които саботираме нашите молитви. Много често проблема е вътре в нас. И точно за това бих желал да хвърлим поглед тази сутрин върху молитвеният живот на този Божий човек Данаил. За да научим някои неща не само за неговият молитвен живот, но и за молитвата като цяло. И точно тук сега, брати и сестри, в тази 10 глава, която прочетохме от книгата на Даниил, Бог сякаш повдига завесата.
върху някои неща, които се случват в духовния свят. И той ни позволява да имаме представа за неща, които ние не можем и не виждаме. И едно от нещата, които научаваме тук в текста, който прочетохме за молитвеният живот на Данаил, е точно това, че Данаил е бил много упорит човек. И че той не е спирал да се моли. Данаил е бил упорит в молитвите си към Бога. И тук в този текст, брати и сестри, ни се казва, че Данаил се е молил и е постил за нещо в продължение на колко? В продължение на 3 седмици. Това са 21 дена. 21 дни. Нека да знаем това, брати и сестри, че по време на царуването на персидския цар Кир, Данаил тогава е бил на около 85 години. Той е бил на 85 годишна възраст. И тук виждаме как той се моли и пости. И не само това, но четем, че и нито веднъж казва, той не се помазва. Или това означава, че той през този период на молитва и пост дори и не се е къпал през тези 3 седмици. Наистина, колко упорит е бил Данаил в това да се моли, да пости, докато не получи отговор от Бога на молитвата си. Но в тази 10 глава ние можем да научим също така и това, брати и сестри. Какво всъщност се случва от другата страна на молитвата ни? Или имам в предвид точно това, че ние знаем какво се случва от тази страна на молитвата. Или от видимата страна на молитвата. Това, че ние се молим, искаме, но всъщност какво се случва от невидимата страна на нашата молитва? Какво се случва в небесното царство по отношение на нашите молитви? И в тази глава, която прочетохме, 10-та глава, не се казва, че Данаил получава послание от Господа. Това послание е било видение или откровение от Бога. И в първият стих не се казва, че видението се отнасяло за далечни времена. Обаче, ако продължим да четем в 11 и 12 глава, разбираме, че това видение, което Бог дава на Данаил, се отнася за периода на голямата скръб. Този период, в който почти ние сме стигнали, живеейки в тези последни и усилни времена. И всъщност преди толкова хиляди години Бог дава видение на този Божий мъж Данаил за това какво ще се случи по време на голямата скръб. И всичко това е описано в Откровението на Йоанна от 6 до 18 глава. И когато, брати и сестри, Данаил вижда всичко това, той дълбоко е обезпокоен в себе си. Защото Бог му показва цялото това разрушение, което ще се случи тук на тази земя по време на голямата скръб. Бог му показва всичките тези неща, бедствия, целият този огън и жупел, който ще се излее от небето върху земята. И виждайки това, всичко това, което ще се случи, както казахме, преди второто пришествие на Господ Исус Христос, и виждайки всичко това, Данаил започва да жалее, да скърби вътре в себе си. И той започва да се моли
и да пости. И дори не се е къпал през цялото това време от 21 дни, за да му даде Бог разбиране върху всичкото това, което той вижда. И докато той се разхожда по брега на река Тигър в Вавилония, четем, че той среща човек. Среща мъж. Но това не е обикновен човек. И ние четем за описанието на този човек в 5 и 6 стих. Като повдигнах очите си, видях един човек, облечен в ленени дрехи, чийто кръст беше опасан с чисто оваско злато. Тялото му беше като хрисолит, лицето му като изгледана светкавица, очите му като огнени светила, мишците и краката му бяха наглед като лъскава мед и гласът на думите му като глас на многоброен народ. И сега, братя и сестри, ако сравним това описание тук с описанието на Исус в Откровение 1 глава, разбираме, че всъщност този, когото Данаил вижда тук, не е никой друг, а самият Исус Христос. Да, в Старият завет, брати и сестри, имаше моменти, в които Исус приемаше физическа форма и се появяваше. И това е един от тези моменти, в които Исус се появява на Данаил. И в стих 9 ни се казва, че след като вижда Господа, Данаил пада в несвяст с лице към земята, или по-точно той припада. И тогава той се съвзема с помощта на ръка, която се допира до рамото му. И тук вече темата се променя от Исус към ангел. Ангел идва и поставя ръката си на рамото на Данаил. И ние знаем, че вече не е Исус, защото има друго описание на втора личност, която Данаил среща тук. И тук не е споменато, брати и сестри, името на този ангел. И този ангел говори на Данаил в стих 10 и му казва: и ето до мене се допря ръка, която ме сложи разклатен на коленете ми и на дланите на ръцете ми и ми каза: Данаиле, мъжо възлюбен, разбери думите, които ти говоря, и стой прав, защото при тебе съм изпратен сега. И когато ми изговори тези думи, аз се изправих разтрепенан. Тогава ми каза: не бой се, Данаиле, защото от първия ден, откакто ти преклонил сърцето си да разбираш и да смиряваш себе си пред своя Бог, думите ти бяха послушани. И аз дойдох поради думите ти. Обаче князът на Персийското царство ми противостоеше 21 дни. Но ето Михаил, един от първите князе, дойде да ми помогне и така аз останах непотребен вече там при сирийските царе. И от 13 стих преминавам към 20 стих. И ангелът продължава и казва на Данаил. Тогава той каза: знаеш ли защо съм дошъл при теб? А сега ще се върна да воювам против княза на Персия. И когато изляза, князът на Гърция ще дойде. Все пак обаче ще ти известя значението на това, което е написано в едно истинско писание. При все, че няма кой да ми помага против тези князе, освен вашият княз Михаил.
Сега, брати и сестри, обърнете внимание, че когато четем тук за князът на Персия, князът на Гърция, също така и Михаил е споменат като главният княз. Тук не става въпрос за човешки, физически същества. Но тук става дума за какви духовни същества. Тук, брати и сестри, става дума за ангели и демони. И точно за това бих желал да ви говоря за тези 5 неща, които пречат на нашите молитви. И първото нещо, което пречи на молитвите ни, брати и сестри, това е невидимата война. Невидимата война е първото нещо, и то е много важно нещо, което пречи на нашите молитви. И това, което разбираме от този текст в книгата Данаил 10 глава, е, че когато се молим в невидимият свят, има война или се води битка. И първото е това, че както има естествен свят, брати и сестри, видим физически свят, ние трябва да разберем, че има и невидим духовен свят. И в момента мога смело да заявя, че докато ние сме тук, също ние сме заобиколени от ангели и демони, които не можем да ги видим. И те присъстват в невидимия свят, в духовния свят. И тези духовни същества, чуйте, могат да се противопоставят по различни начини. И от този пасаж тук ние научаваме, че в невидимият свят се води битка между този ангел, който Бог е изпратил с послание до Данаил, и това, което ангелът нарича князът на Персия. Водеше се война между ангелът, който Бог е изпратил, с ангелът на Персия. И в небето е възникнал духовен конфликт. И ангелът е водил битка, за да може да предаде отговора на Данаил. Защото е имало битка между него и князът на Персия, която битка е продължила колко? 21 дни. И Данаил какво прави през това време? Той продължава да се моли. Той продължава да пости. Без да е разбирал какво се случва там, в небесната сфера. Без да е знаел какво се случва в небесни места. Данаил е бил тук на земята, в видимата част, в физическия, естественият живот. Но той не е имал разбиране, че по време, когато той се е молил, когато е постил и е чакал отговора, в небесни места се е случвала война. Битка между този ангел, който е изпратен от Бога, да му извести отговора, и този княз на Персия. И именно тази война, тази битка е забавила отговорът на нуждата, на молитвата на Данаил. Но разбираме, че идва архангел Михаил. И той е помогнал в битката на този ангел. И затова той е успял да дойде и да се срещне с Данаил. Вижте, брати и сестри, това не трябва
да ни изненадва като информация. Защото ясно апостол Павел говори за това в книгата Ефесяни. Книгата Ефесяни, 6 глава, 12 стих. И чуйте сега в Ефесяни 6 глава, 12 стих, апостолът какво говори относно този духовен, невидим свят за нас. Ефесяни 6:12. И апостолът казва така. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу кого? Началствата, срещу властите, срещу световните управители на тази тъмнота, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Или апостола казва, че ние не се борим срещу физически същества, срещу хора. Много често християните бъркат, когато се изправят и започнат да воюват срещу хора. Дали ще бъдат невярващи или вярващи. Но апостолът ясно казва, че нашата борба какво не е срещу кръв и плът, но точно срещу тези началства, князе, поставени демони от дявола, които да управляват територии, райони, региони в небесни места. И вижте, брати и сестри, очевидно има териториални демони назначени в определени страни, държави, региони, градове. И те влияят и потискат тези територии, разберете го това. И те ги потискат не за добро, а за зло. Защото когато този ангел говореше на Данаил, той му говореше, че имаше съпротива от кого? От принца на Персия. Персия беше региона, в който живееше Данаил по това време. В днешно време Персия това е Иран. Но от 1930-40 година променят името Персия. От тогава се е казвало Персия, променят името на Иран. Така че Персия това е днешен Иран, брати и сестри. И вижте сега, над Персия е имало назначен от дявола демон, който е бил княз, който е потискал този регион, за да се върши зло там. Чували ли се днес хората как казват: ами, ако има Бог, който е добър, ако има Бог, който е милостив, който е любящ, защо се случват толкова лоши неща по земята? Чували ли сте това? На мен много често ми го задават този въпрос. Добре, пасторе, ти вярваш в Бог, който е добър, милостив. Виж колко злини се случват. Виж какви лоши неща стават по лицето на земята. Защо? Защото, брати и сестри, Словото Божие ни дава разбиране, че над всяка държава, над всяка страна, над всеки град, над всяко село, дявола се мъчи да поставя по един негов демон, управител, който да върши тези пакости, тези лоши неща, тези зелени по лицето на цялата тази земя. И ако погледнем, вижте, особено в дадени региони, има места, където престъпността е много по-засилена от друг регион, от друг регион, от друга държава или от друг град. Това означава, че в този регион наистина злото, демоните, които управляват, имат много по-голяма власт.
И откъде получават тази власт, братя и сестри? От безбожието на хората. От това, че хората отхвърлят да повярват в Господа Исуса Христа. В други региони знаем, че трафика на хора е много по-засилен. В други места, държави, градове, страни, знаем, че се случват много повече убийства. Така ли е? Виждате ли как тези демони, князе, началства на злото, демони управляват и имат влияние върху държавите, градовете? Ами какво да кажем за магиосничество? Има държави, които толкова са окултни в това. Има такива южноафрикански държави и Индонезия, къде ли не още, където официално хората се занимават с вудо. Това си е магиосничество. И аз прочетох една статистика, 60 милиона души официално са регистрирани като такива магиосници, представете си. Хора, които са избрали чрез собствената си воля и са продали душите си, предали за телата си, за да служат на тези демонични сили. И всичко това, братя и сестри, цялата тази опресия, дявола се мъчи да я насажда в държавите, в градовете, в страните, само и само с една цел, за да не можем да служим на Бога, за да не могат да се спасяват души и за да не можем да вършим делото на Господа. И всичките тези демони се противопоставят, брати и сестри. Особено на нашите молитви. Особено на молитвите на християните. И много често ние не можем да видим това какво се случва в небесни места, докато ние се молим. Но слава да бъде на Бога. За това, че в крайна сметка, въпреки опозицията, въпреки пречката от тези демонински сили, от този княз на Персия, слава на Бога, че в крайна сметка отговорът идва до Даниил. Отговорът на неговата молитва пристига. Чуйте, брати и сестри. Аз знам, че имаме много молитви в нашия живот, които може би не са отговорени. Имаме много молитви, чието отговор се забавя. Но тогава, когато се забавя отговорът на твоята молитва, примерът, който тук Бог не дава чрез Даниил е това: да не се отказваш, но да продължаваш да се молиш. Ето за това ние трябва да бъдем постоянни в молитва, братя и сестри, и какво? Да чакаме отговора от нашия Господ. Сега, братя и сестри, тази първа точка, която разгледахме до тук, е нещо, върху което ние самите нямаме контрол. Не можеш да контролираш това дали да има битка в небесни места или дали да няма. Разбирате ли? Това не е в нашата юрисдикция. Ние няма как да имаме контрол върху това. Но това е факт. Това се случва. В момента, в който започваме да се молим за победа на дадена ситуация, отговор, нужда, започва тази конфронтация между ангели и демони за отговора на нашата молитва. И това ние няма как да го контролираме. Но другите 4 неща, които ще продължим да разглеждаме сега тази сутрин, върху тези 4 неща ние имаме контрол. Тези неща зависят от нас самите. Тези 4 начина, по които молитвите ни могат да бъдат възпрепятствани, тези неща ги контролираме ние самите, брати и сестри.
И много често ние не получаваме отговор на молитвите си и саботираме молитвите си точно поради нас самите, защото ги допускаме тези 4 неща като грешка в нашия християнски живот. И продължавам с тях. Първото казахме, кое беше, брати и сестри? Невидимата битка в небесни места. Върху това няма как да имаш контрол. Но второто нещо, това е неизповядания грях. Неизповяданият грях е пречка да получаваш отговори на молитвите си. Това от кого зависи? От нас самите. Тук вече ние можем да упражним нашата си свободна воля и да решим. И сега бих искал да ви прочета Исаия, книгата Исаия 59 глава, 2 стих. Чуйте какво се казва там. Но вашите беззакония са ви отлъчили от вашият Бог и вашите грехове са скрили лицето му от вас и той какво не иска да чува. Сега нека да отидем към Псалом 66, 18 стих и нека да прочетем там какво казва псалмопевецът. Псалом 66, 18. Ако в сърцето си бях гледал благоприятно на неправда, Господ не би послушал. Или Давид тук ни казва, брати и сестри, че ако той ходи в непокорство срещу Бога, в непокорство срещу Божията воля, няма как Господ да го послуша. Или какво има в предвид? Има грехове в живота ни, които ние обичаме да ги глезем. Има грехове в живота ни, с които ние не искаме да се разделяме. Чувстваме се комфортно в тях. Те ни доставят удоволствие. А знаем, че тези грехове са срещу Божията воля. Срещу Божиите принципи. И когато имаш такъв грях в живота си, който не го изповядваш, грях, с който не искаш да се разделеш, не искаш да го оставиш, тогава, брати и сестри, това служи като пречка, за да дойдат отговорите на молитвите ни в живота. Неизповяданият грях пречи на молитвите ни, брати и сестри. Но, когато сме откровени, вижте, много често нямаме сила, като че ли да се отскубнем, да се отделим от този грях в живота си. Но когато сме откровени с Бога, разкрием сърцето си, живота си и кажем, Господи, помогни ми. Аз не искам повече да живея така. Аз искам да бъда с Тебе, Боже, само Ти можеш да ме помогнеш. Изповядаш греха си пред Господа. И чуйте, Давид също казва в 32-я псалом, 5 стих, псалом 32, 5. Казва, признах греха си пред Тебе и беззаконието си не скрих. О, нека Бог да ни помогне, брати и сестри, да бъдем откровени с нашия Бог. Давид казва, признах греха си пред Тебе и беззаконието си не скрих. Казах, ще изповядам на Господа престъпленията си. И Ти прости вината на греха ми, казва Господ. Колко е важно, брати и сестри, особено ние като християни, да бъдем с открити сърца пред Господа. Понякога някои християни си мислят, че като хитруват, могат да излъжат Господа. Така както понякога греховете ни са невидими за хората, за съжаление, те не са невидими и за Бога, брати и сестри. Бог вижда всичко. Ето за това Той очаква от нас да бъдем искрени, честни
и да потърсим Неговата помощ и да поискаме Той да ни освободи от всеки един грях в живота. Нека да не си мислим, че могат да останат скрити грехове в живота. Те пречат за отговора на молитвите. Насърчавам ви, нека винаги да изповядаме греха си пред Бога. Това беше второто нещо, което пречи за отговора на молитвите. Неизповяданият грях. Сега, третото нещо. Това е непрощаващите сърца. Непрощаващите сърца. Те също пречат на молитвите. Когато нямате простителност. Сега чуйте, брати и сестри, в Марк 11 глава, 25 стих, какво се казва. Марк 11 глава, 25 стих. И когато се изправите на молитва, чуйте, прощавайте, ако имате нещо против някого, за да прости и вашият Отец, който е на небесата, вашите прегрешения. Сега в Матея 6 глава, 15 стих, чуйте какво се казва и там, мили братя и сестри. Матея 6:15. Но ако вие не простите на човеците прегрешенията им, то и вашият Отец няма да прости вашите прегрешения. Така че, брати и сестри, въпросът, който трябва да си зададем тази сутрин за нас самите е: кой е този, на когото трябва да простим? Точно това в този момент трябва да се замисли всеки един от нас. От това, което прочетохме в Марк и в Матея. Кой е човекът, на когото трябва да простя в сърцето си? Нека да помислим за това тази сутрин. Защото молитвите не са възпрепятствани. Няма отговор. Това може да бъде една от причините. Това, че ние имаме непростителност към някого и не сме му простили. Нека да вземем решение тази сутрин и да прощаваме от сърце на всички. Амин. Това беше третото. Непрощаващите сърца. Четвърто, брати и сестри, това е безразличното отношение. Сега искам да ви прочета Притчи 21 глава, 13 стих. Книгата Притчи 21 глава, 13 стих. Какво имам в предвид, като казвам безразлично отношение? Чуйте какво казва в Притчи. Който запушва ушите си за вика на сиромаха, ще викне и той, но няма да бъде послушан. Или, когато игнорираш нуждата на брата или на сестра, когато игнорираш проблема на този, който е до тебе, тогава също може това да попречи като отговор на твоята молитва. Вижте, брати и сестри, ние можем да видим наши брати и сестри, близки, които наистина в даден момент от живота си те се намират в нужда. И ние трябва да бъдем с сърца готови да помагат. Сега не ви говоря за хора, които, примерно аз много често в Стара Загора, като седна с някой приятел, брат, сестра или познат,
на кафе, на центъра. Не знам тук в Четман как е, но в Стара Загора за 1 час, докато си изпиш кафето, ще дадат най-малко 7-8 човека, които да ти просят пари. Сега, нямам в предвид това. Но много често ние виждаме наши близки, познати, които в даден момент се нуждаят от нашата подкрепа. Те се нуждаят от нашата помощ. Разберете, брати и сестри, ние трябва да бъдем готови да помагаме. Готови да състрадаваме. Готови да подкрепяме. Защото ако бъдем безразлични към това и Бог види това наше отношение, това също може да бъде като пречка за отговора на нашите молитви. Не заключвайте сърцата си. Има моменти в живота ни, когато ние сме изпитвани и Бог гледа как ще реагираш. Не бъди безразличен. Не подминавай, но спри се. Опитай се да помогнеш, да дадеш, да благословиш с това, което можеш. Дали ще бъде финансова подкрепа, дали ще бъде молитва, дали ще бъде помощ в дадена област от живота. Бъдете с протегнати ръце към вашите ближни брати и сестри. Не бъдете безразлични, защото това понякога също пречи за отговора на нашите молитви. Не забравяйте, че ние сме призовани от Бога какво да правим? Да помагаме на хората, брати и сестри. Да задоволяваме нуждите. Ние сме призвани от Бога да се грижим за хората, брати и сестри. И това е нещо много важно и ценно в очите на Бога. Виждате, в това последно време хората са станали толкова студени. Едни към други в взаимоотношение, в обич, в милост, един към друг. Нека ние да не бъдем част от това, но напротив, да бъдем хора, които наистина да бъдем готови да се грижат за нуждите и за проблемите на хората около нас. Това беше четвъртото. Безразличното отношение. И сега на последно място, на пето място, това са неправилните мотиви. Много често, брати и сестри, нямаме отговор на молитвите си. Защо? Защото Яков, чуйте какво казва в 4 глава, 3 стих. Яков 4:3. Просите и не получавате, защото зле просите. Защо? За да пилеете във вашите сладострастия. Да, истината, брати и сестри, е, че всички хора в основата на греховната си природа са егоистични. Вижте, това не е нещо, което ние го научаваме. В греховната си природа човек се ражда в физическата си плът като егоист. Може да ви прозвучи това силно, но това е факт. Защо мисля така? Ще ви дам пример с 1-2 годишно детенце. Всички ние сме имали деца. Какво се случва с техните играчки? Стиска момчето количката или момичето стиска куклата и аз сега като баща казвам: виж какво моето момче, дай сега на приятелчето си, той да си играе с... играйте се заедно с количката. Не! Количката си е моя. Няма да я давам на никой. Виждате ли как ние хората по рождение се раждаме с този егоизъм вътре в нас? Искаме всичко да е за нас, искаме всичко да е наше. Разбирате ли? И много често, когато заставаме да се молим пред Бога, брати и сестри, ние се молим точно като такива. Господи, моята нужда. Господи, моят проблем е много важен. Моля се сам, първо прави мене. Първо прави моята ситуация. Сега, схващате ли какво искам да ви кажа? Като че ли много често, дори след като сме станали християни, сме станали новородени, като че ли тази егоцентричност, този егоизъм, все още го носим в себе си. И това пречи за отговора на нашите молитви. Но какво? Първо, нуждата на брата.
когато се застъпиш и започваш да плачеш пред Бога за техните нужди и проблеми, тогава като че ли отговорът идва и за твоят проблем, и за твоята ситуация. И точно в това има предвид и апостол Яков, като казва, братя и сестри, че просят, обаче за не просят. Искаме от Бога неща, които са подтикнати от нашето его. Неща, които да задоволяват нашия комфорт. Неща, които да задоволят нашия живот. Ами, защото сега на мене ми се иска, Господи, и да ме дадеш сега. Моля се, дай ми го, Господи. Обаче, истината е там, братя и сестри, че когато искаш от Бога нещо, което не е по Неговата воля, Той няма да ти даде. Това е абсолютната истина, братя и сестри. Много често ние искаме неща от Бога, които на нас не се искат. Аз си мисля, че вече тая кола е поостаряла, дай сега, нали, ако може, Господи, кола, дай ми един правос. Нали. Нищо, че струва 500 хиляди, ти си за тебе няма нищо невъзможно. И почваме да вярваме за правоса. Добре е да вярваш за нещата, които се молиш, обаче ако искаш нещо, което Бог в момента не иска и е решил, че не трябва да ти го да, няма да ти го даде. Ето за това и Яков казва, че вие, казва, зле просите, за да пилеете във вашите сладострасти. Ние като християни трябва да се научим да искаме от Бога неща, които Той ги желае за нас. Неща, които Той иска да ни ги даде. Неща, които са според Неговата воля, брати и сестри. Ние трябва да се молим, подчинявайки се на Божията воля. Някои християни смятат, че когато се застъпим и се молим за нещо, и накрая като кажем, Боже, не нашата воля, но Твоята воля да бъде. Аз съм чувал някои християни ми казват, ама ти защо се молиш? Това не е признак на силна вяра. Напротив. Напротив, брати и сестри. И те се мислят, че казвайки, искаме, Господи, това, съединяваме се, молиме се за това, обаче да бъде Твоята воля. Един вид, те го перефразират в смисъл, че ние не стоим с вяра в това дадено нещо за Бога. И това е грешка, брати и сестри. Мислих върху това и това е голяма грешка. Напротив, може да вярвате във всичко, което искате от Бога, но Той никога няма да ви даде нещо, което е противно на Неговата воля. Колкото и да се съгласяваме, колкото и да викаме, че вярваме, Господ ще го даде. Ако не е по Неговата воля, Той няма да го даде. Защото, брати и сестри, Бог винаги знае кое е най-доброто за вас. Учениците, когато отидоха при Исус и му казаха, Господи, да учинят как да се молят. И вие знаете молитвата Отче наш. И там има едно изречение, в което Исус какво каза? Твоята воля да бъде, Господи, както на небето, така и на земята. Исус, брати и сестри, когато отиде в Гецимания, и Той молеше Отец да го отмине тая чаша. Или с две думи, Той искаше да каже, Отче, няма ли друг начин, по който да извършиш това изкупление? Но накрая Той се смени и каза, не моята, но Твоята воля да бъде. Много често ние забравяме това. Говорейки за хиперблагодат, за хиперхаризматичност. Вярваме за това, Бог ще го даде. Вярваме за това, Бог ще го даде. Да, добро е да вярваме. Но нека да вярваме за неща, които са според Неговата воля. И няма нищо лошо в това. Накрая, когато сме се молили, когато сме искали от Бога, да кажем, както Исус каза, Отче, не моята, но Твоята воля да бъде. Това не е признак за маловерие. Това не е признак за невяра, но напротив. Това е признак на смирение. Че въпреки това, което ти желаеш,
ти се подчиняваш на Божията воля и на Божият авторитет в живота си. Амин. Да. Ако нашият мотив е неправилен, ние няма да получим отговор от Господа. В 1 Йоанна, 5 глава, 14 стих, чуйте какво казва апостол Йоанн. И дразновението, което имаме пред Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, Той ни слуша. Значи, кога ни слуша? Ако просим нещо по Неговата воля. И 19 и ако знаем, че ни слуша, за каквото и да просим, знаем, че получаваме това, което сме просили от Него. Нека Бог да ни помогне, брати и сестри. Всичко, което просим, да го просим според Неговата воля. Защото в Ефесяни, 3 глава, 20 стих, Павел казва, че Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Или, ако ти оставиш твоите желания на страна и се подчиниш на Божията воля, повярвай ми, Той ще направи много повече от твоето очакване. Просто се остави на Неговата воля. Просто кажи, да, Господи, аз се моля за това, аз искам това, но аз искам да бъде Твоята воля, защото знам, че Твоята воля е да ме благословиш много повече от това, което аз мога да преценя и да видя и да разбера. Никога не се съмнявайте, брати и сестри, в Божиите способности по отношение на вашите молитви. Но трябва да се увери, че онова, което просим, онова, за което вярваме, че Бог ще го даде в живота ни, е според Неговата воля. Така че, насърчаваме, брати и сестри, бъдете като Данаил, какви? Постоянни в молитва. Бъдете упорити в молитва. И знайте, че в Божието време и според Божията воля вие ще се наслаждавате на всичко, което Бог ще прави и прави в живота ви. И то е сравнимо повече от това, което вие сте си представили и вие сте очаквали от Господа. Амин. И моето желание, брати и сестри, тази сутрин е след тези думи, които чухме от Божието Слово. Ако има някой от нас, който е докоснат от думите на Словото Божие и желая тази сутрин наистина Бог да му помогне да се освободи от всички тези пречки. Пречки, неща, които пречат на отговора на Неговата молитва. Нека да дойде тук пред. Няма да разпитваме Него, но всички заедно да извикаме към Господа. Наистина с открито сърце, с откровено сърце и да имаме това покаяние пред Бога. И наистина да вярваме, че сега е моментът, в който идва отговорът на твоята нужда. Идва отговорът на моята нужда. И аз бих желал, нека и хвалебният тим да излезе добре. И всеки един от нас, всички ние, да изплачем пред Господа и да извикаме и наистина да се кажем, Господи, прости ме за всички тези пречки, които съм допускал и съм допускала в живота си. Неща, които са пречени на моите молитви. И ето тази сутрин аз изповядвам греха си. Ето тази сутрин аз избирам да прощавам, Господи. О, ето тази сутрин, Боже, аз оставям моите желания на страна, Господи. Нека да се изправим, брати и сестри. И онези от вас, които желаят да се молят за тях тази сутрин, нека да дойдат тук отпред. И ще се молим. И вярвам, че тази сутрин е благословено време на освобождение, на изцеление на душите. Раба жена басато. Раба клевето форте рекато. О, благодаря ти, Господи, за разбирането тази сутрин.
За това, че ти наистина отваряш завесата пред очите ни, пред сърцата ни, пред умовете ни, за да разбираме, Господи, защо понякога се забавят отговорите ни, Боже, защо се забавят отговори на молитвите ни. Ето, Господи, прости ни тази сутрин. Господи, ние избираме да прощаваме. Господи, прощаваме на всеки един, срещу когото сме държали огорчение. Господи, прощаваме и повече нашите сърца няма да бъдат непростителни. Но ние избираме да простим тази сутрин, точно сега, на всеки един, Господи, който е извършил нещо лошо за нас, който е направил нещо лошо в живота ти. О, Боже, прощаваме на всички, така както Ти си простил на нас. О, Рабашира на Масая, о, Ребекровете Санко Фре. Господи, тази сутрин ние изповядаме греховете си пред Тебе и Те молим да ни простиш. И повече никога няма да имаме скрити грехове пред Тебе, Боже. Прости ни, Татко, умоляваме Те. Покаяваме се, Господи. Помогни ни, Боже, да нямаме новини грехове. Помогни ни да не влезем грехове в живота си. Да можем да оставим всичко пред Твоите нозе. Освободи ни от тези грехове, Господи. О, повече никога да не се връщаме към тях. Повече никога да не ги вършим. О, Рабашека на Масая. О, Рабасанто Рефре на Масо. Господи, повече никога да не бъдем егоисти в молитвите си, но може издигаме пред Тебе нуждите на нашите брати и сестри. Моля Те, изцелявай ги. Моля Те, благославяй душите им. Моля Те, Господи, благославяй семействата им. Отговаряй на нуждите им. О, Рабашика на Масата. О, Рабаке на Масая. Само Ти достоен си. Jesus Christ, oh, David, sing
Само ти достоен си. За тебе всичко е, за тебе всичко е, на тебе пеем слава. Алелуя! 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 О, слава да бъде нашия Бог! Благословен да бъде нашия Бог, братя и сестри! О, благодаря на Бога за това чудно посещение тази сутрин. Наистина Бог се движи по много мощен начин за нас. Свободни сме, братя и сестри. Това слово не дойде случайно тази сутрин. Не си мислете, че аз нямам нужда от освобождение от тези неща. Всички сме хора от кръв и плът. И тази сутрин Бог видях как разчупи великите. Видях ръката му как струши великите. Защото дявола ни връзва чрез тези неща в живота ни. И понякога ние сме оковани. Но слава на Бога, че тази сутрин Бог разчупи оковите и ние сме свободни. Свободни сме от огорчение, от дух на непростителност, свободни сме от неизповядани грехове, свободни сме от безразличие. О, слава на Господа! Нека Бог да ви благослови. Преди да дам думата за свидетелства, нека да изпеем още една песен, по време на която